продължение на много години Counter-Strike беше известен със своите операции, играчи, мисии, карти, дропове на предмети и те правиха играта това, което е. Сега, след пускането на CS2, ние чакаме завършването още на първата операция. Някои неща са изтекли с времето, като лийкове, но с въвеждането на Armory Pass много играчи предположиха, че това е бъдещето на играта и операциите ще станат нещо от миналото. Днес искам да ви разкажа за някои от лийковете, които се разпространяват. Дата майнерите работят усилено и пренаблюдаващият слух е, че операциите най-накрая се връщат в CS2. Ще разгледаме всички доказателства, ще обясним как работеха старите операции, лийковете в игровите файлове, в файловете на самата игра. Ще говорим кога всъщност можем да видим първата голяма операция и какъв вид съдържание можем да очакваме да видим. Но най-важният въпрос е, дали класическият модел на операцията ще работи заедно с Armory Pass или Armory Pass ще интегрира това ново съдържание като операция. Днес ще говорим за всичко това. Ако може, преди да започнем, може да харесате видеото, да се абонирате и да си включите известията, така че да не изпускате всяко следващо видео и също така коментирайте какво искате да е следващото видео, на каква тематика, свързано с CS2. Основната разлика между цикъла на съдържанието в CSGO по време на ерата на операциите и текущото състояние на CS2 не може да бъде поставена по-ясно на преден план. Когато операциите бяха активни, играта получаваше масивни дропове на съдържание. Всяка операция носеше нови карти, често обновяващи конкурентния пул. Те бяха основният двигател за нови режими на игра, като Wingman, Danger Zone и всякакви други такива кооперативни мисии. Те промениха начина, по който играчите взаимодействат с играта извън традиционния конкурентен формат и с това даваха на много играчи цяла екосистема от съдържание за месеци. В наши дни съдържанието на CS2 се усеща до голяма степен застинало от пълното пускане на играта. Да, получихме някои актуализации, като Armory Pass, той се справя до някъде с това, но много играчи все още им липсва този цикъл на съдържание, който имахме с предишната версия CSGO и съответно нейните операции. Сега с CS2 картите са ограничени до няколко мапа. Основният фокус беше върху поправки на бъгове, оптимизация на производителността и нови колекции за Armory Pass и този липсващ контент променя усещането на игрите. Виждам CS по съвсем различен начин от това как гледаме на CS2 сега. Това е за играчите, които не помнят как работеха операциите тогава. Има огромен брой играчи на CS2, които никога не са играли в CSGO операциите, така че ако сте играч, който не е имал възможността да изпита миналите операции, тогава трябва да останете. А ако не, проверете видеото по таймстампове, съм оставил, за да видите за каква тема разговаряме. CSGO операциите бяха събития в играта, функциониращи като системата на Battle Pass, да кажем на Fortnite, която, там имаш 100 тиъра, фармиш, играеш, дигаш левели, взимаш звездички и купуваш айтемите. Това оформяше как съдържанието и структурата на наградите в играта се променях. В същината си операциите бяха създадени, за да представят както официалното, така и общественото създадено съдържание, включително нови карти, ексклузивни колекции оръжия и уникални режими като Wingman или Retakes, които много от вас може би не знаят и освен Wingman. Също така получихме наскоро въвеждането на Retakes и можете да направите апгрейд до нож, с трейдъповете. Трейдъповете се добавиха, тъй като Гейб иска да си вземе повече пари за него, но това няма да е. Това ще е тема за друго видео относно трейдъповете и как съответно да се трейдват с тях. Чрез закупуване на Operation Pass получаваш незабавен достъп до съдържанието и ексклузивния Operation Coin, който се апгрейдва от бронз до сребро, злато до диамант, докато играчът напредва през операция. Тази система на прогрес предоставяше отличителен знак за постижения, мотивирайки нас плеерите да се ангажираме, да играем играта и да си поставяме предизвикателства, като гарантираше, че част от приходите от паса директно подкрепяха създателите на карти, скинове в операциите. Основните механики за ангажиране и прогрес на играча бяха системата с мисии, ранните операции често използваха нелинейни кампании, които представяха случайни падения на предмети, докато по-късните операции започваха с Operation Shattered Web, приеха по-рафинирана система с звезди и Battle Pass, която използваме и до днес с Armory Pass. Реално, когато изфармиш 40 левела, получаваш 40 звездички и вече отключваш самите айтеми. Тази нова структура въведе седмични мисии с различни цели във всички различни игрови режими,
като изпълняваха тези мисии играчите. Реално играчите, които изпълняваха тези мисии, печелиха звезди, които служиха като валута на операцията и е много подобна на това както работи Armory Pass, както споменах. Седмичният лимит на звезди създаваше постоянен устойчив грайнд през цялата продължителност на събитието. Също така, нека не забравяме, че играчите можеха да закупят звезди, за да се ускори процеса, което за щастие, но системата за награди за по-късните операции беше свързана с тези спечелени звезди, давайки на играчите избор на предметите, които да разменят. Вместо да разчитат на случайните дропове, играчите изразходваха звездите си в Operation Shop, за да получат отключени награди. Тези награди сега са много търсени като Agent скинове, стикери, пачове, Weapon скинове, но веднъж щом играча е изпълнил необходимите мисии, за да апгрейдне напълно монетата си и е събрал достатъчно звезди, той може да продължи да печели и да изразходва звездите си за кейсове или колекции. Старите CSGO операции наистина бяха системата, която ни донесе системата Battle Pass, която имаме днес като Armory Pass. Просто мисля, че непрекъснатият цикъл на свежо съдържание и предизвикателства, която мнозина обичаха операциите тогава, е това, което хората искат да видят и да се върне. Ако старите операции се връщат, как могат да работят тези нови операции и как могат да се свържат с Armory Pass? За мен няма начин Valve и Gaben да не въведат друга операция, ако трябва да купите Armory Pass и после да го купите друг Operation Pass. Това просто няма смисъл. Една от най-интересните въпроси около завръщането на операциите в CS2 е как те ще работят с наскоро установената система Armory Pass. Системата с звезди, която получихме с предишните операции, системата за разменяне, вече имаме с Armory Pass в момента. Не мисля, че новият Operation Pass ще замени напълно Armory Pass, но мисля, че ще се превърне в по-премиум версия, вградена в Armory. Към момента на създаване на това видео, ликването предполага, че закупуването на Operation Pass ще отключи Operation Journal със седмични мисии, директна препратка към системата на CSGO. Но вместо да печелят Operation Старове, Operation звездички, които се харчат за отделен магазин, тези мисии просто ще дават по-големи количества Armory кредити или други уникални валути, които да се харчат в отделен Operation раздел в рамките на Armory Pass. Така че мислите за това като две различни валути за звезди вградени в Armory Pass. Ще имате Operation Stars и нормалните Armory Stars, които имаме до сега. И това може да се интегрира наградите от Armory Shop, но и да въведе Operation съдържанието в Armory Pass. Също така може да върне моделът с платената и безплатната линия на операциите. Това би било много умно от Valve, за да може да се привлекат нови играчи. Базовата безплатна версия вероятно ще позволи на всички играчи да участват в новите ротации на карти и нови режими на игра. Но закупуването на Operation Pass ще бъде необходимо, за да отключите Operation Journal и да получите достъп до мисии всяка седмица, където ще се крие основната стойност на операцията. Същината на операцията, както винаги, ще бъде масовото количество съдържание, което променя средата на играта. Всяка операция исторически е налагана нова конкурентна ротация на карти и можем да предположим, че това ще бъде централната характеристика на новите операции. Нови карти, както от Valve, така и от общността, могат да бъдат добавени към официалния конкурентен или премиер пул, предоставяйки на играчите нови карти и среди за устояване. Но извън картите можем да очакваме и завръщане на някои от новите игрови режими. Наскоро получихме повторно въвеждане на Retakes, пак го добавиха, но можем и да видим някои от кооперативните мисии на Danger Zone, промени в Wingman и много други неща, които биха могли да се добавят в операциите в бъдеще. Но самите награди ще бъдат директно канализирани през съществуващата система Armory. Чрез изпълнение на тези мисии и разменяне на валутата на операцията, Armory Stars или каквато и да е друга валута вградена в Armory Pass, играчите ще могат да получат нови предмети, недостъпни без тези кредити. Новите операции можем да видим кои агенти, колекции, оръжия, може би и нов кейс да имаме. Имаме Charms, стикери, пачес, всичко, което имахме в CSGO. Само че повече, защото трябва да се замислим колко съдържание е добавено в CS2. Има лик относно домашни любимци, които също могат да бъдат размерени в секцията операции. Използвайки Armory Pass като хъб, Valve просто може да заменя наличните колекции с ограничено време с всяка операция и всичко е вградено в една система, която вече съществува в играта. Мислете за това, когато отваряте Armory Pass и след това има секция наречена Operation, в която има всички предмети от операцията и различна валута, която играч може да разменя. Ликовете показват, че новата CS2 актуализация въвежда странна система наречена Game Journal.
Това вероятно е система за проследяване на мисии и активности, където играча може да вижда напредъка си и да се увери, че мисиите и задачите са изпълнени. CS2 може да върне отново операции с пакети, карти, времеви мисии, системи и награди, като Game Journal ще служи за следене на прогрес. Ако спекулациите са верни и Armory Pass ще бъде интегриран с новите операции, очакванията за следващата година са много големи и актуализацията ще излезе през пролетта на 26-та година. Това ще съвпадне перфектно с въвеждането на системата на операции и Game Journal, комбиниращ Armory Pass, награди или система с звезди с повече от звездички от съществуващия ни Armory Pass. Време, което трябва да следим е пролета на 2026, както го казах, за да видим дали операциите ще се върнат, освен ако не получим нещо по време на Коледа или след мейджор събития. Пак казвам, споделете в коментарите дали искате и дали се вълнувате за връщането на евентуалното, което е 99% сигурно на операциите, и също така да споделите какво друго видео искате да направя аз. Дали е свързано с геймплей, дали искате с всякакво, няма значение, стига на тематика на CS. Така, ако видеото ви е било полезно, разбира се, харесайте, абонирайте се, споделете в коментар, дори да напишете нещо, пак е добре, бутате в алгоритъма и когато се абонирате, винаги искам банка, за да получавате известия. Това е от мен, благодаря за вниманието и до скоро. Чао, чао!